Яс или живот? Лаки или женска ти? Всички дома в тук отно! Новиката, новия гуууу! Шо ми е бе? Дайка дарма в Гегели по широко ден, скалу ги първо поздрав до ой човек тук, док сакаш ли да бъдеш ползван, също трябва напреш в коментар, пиши хештег жикар ми. Майка дарма в Гегели по широко. Денеска правиме или или, така да лайкнете го видео, субскрайбнете се на канал, доколко сакате по-луди видеа. Тикс на низва и нова песен, доколко сакате да правим реакция на тази песна, малко тук да се изхайпам, да излудувам, да не мога да добием копирайт от това. Доколко сакате да видите таква реакция, лайкнете го видео, субскрайбнете се на канал, така направим и таква реакция. Пепси или Кока-Кола? Кока-Кола, пощо повече пием он. Явате се за спонсорство, значи разпомням във видео. Спрайт или 7-Up? Спрайт. Яс или Манева? Епа види сега, со Манева, онака съм по, в последно съм по во контакт. Така да би рекол Манева. Или гаси Ютуб, или не се замаряй веке со тоа шо биди си креативен, ако веке си решил да си. Значи ти, Борче, ти сата разбираш. Значи ти сата разбираш. Ти си завършил таква школа да давиш совет на сите шо снимат. Така да, ке те послушам тебе, пощо ти цяла разбираш. Яс или живот? Сега и двете се знае. Цвеке или вода? Вода. Киро или Келев? Шо е съпрашение, брат? Келев. Лоу. Сграда или кукия? Кукия, нормално. Значи няма тук шо. Ютуб или ТикТок? Нормално дека Ютуб. Куче или маче? Куче. Дали по-първо би убил куче или убил маче? Познаех си. Поздрав и до тебе и не би убил нищо бързо, защото съм против насилство на животни, така да... Лил Клаус или Мия Калифа? Оух. Значи, Лил Клаус е моя сестра, ме разбираш. А Мия Калифа може да дойде да пиеме кафе. Я съм бесна глава. Кошарка или футбол? Кошарка. Ютуб или Инстаграм? Оу, и на двете съм много, али би рекол Ютуб, поради тоа що съм повече, мислам, повече се трудам за Ютуб, повече се замарам, ово, но така да. Лаки или Ставре? Епа сега Лаки ми е, не за драмата, че ова не е за драмата, ова е кой би избрал. Лаки ми е много, много от по-отдавна го знам, тука ми е и стоп, значи он е мой брат, така да. Би кажал Лаки, ама и Ставре нема, значи много хейт към Ставре и Ставре е мой колега, мой брат, значи нема. Лаки или родителите? Епа сега фамилия не се меша со другарство, значи фамилия нормално. Майка ти или татко ти бира едно пост на екси? Мегу ни в двайца не се бира, значи заедно се така да, двайцата. Дота или ЦСГО? На Дота съм много повеки, значи много много повеки от последно. ЦСГО много ме нервира, в последно, значи много се нервирам от ЦСГО, така да Дота. Ариана Гранди или Агиела Вещица? Не я знам. Така да, Ариана Гранде. Ариана Гранде, кога ке стана познат, яви ми се, ке дойдеш тук, ке пиеме заедно кафенце, ке правиме нещо. Оух. Яс или Томасот? Значи Томасот е превозно средство, а ти си, знаеш що си ти. Така да, ти. Тебе би те решил, аз от Томасот се возам, така да, ти. Яс или Ариана Гранде? Па види сега. Ти си мой брат, а Ариана Гранде може, как ще кажа, да дойде тука да пиеме кафенце. То кафенце, то... Значи кафенце, со отгоре бел шлак. Що ми е денеска, не знам. Яс или твоето куче? Ти, пощо нямам куче. Женска ти или двойка ти? Двете, не слати фолга шо е. Ютуб или любов? Оооо. Ютуб ми е любов, така да Ютуб. Лаки или женска ти? Е, за ово да кажа. Значи, женска како женска можеш да я найдеш секогаш, значи секой ден. А прав друг, т.е. прав другар и прав брат не се налогили така лесно, така да ке кажем Лаки. Заради тоа шо, како ще кажа, най-добър брат, най-добър другар не се налоги секой ден. А женска можеш денеска да имаш утре, да немаш, сад утре да имаш ново. А Лаки е секогаш тука, така да моят брат Лаки. Кун или Тамара? Нормално дека Тамара. Кой е Кун? Така да, дечки, то би било тоа долу видео. Ово беше едно кратко или или видео. Однака малце по-шало повеки беше. Така да, доко сакате повеки вака видео, лайкнете го видеото. Доко сакате реакция на Tekashi69, значи малце да се изхайпам, да се издудувам. Лайкнете го исто видеото. Нека взимам се някоя от наредните видео. А от тогаш бъдете им поздравени. То е тоа.